Законът за вечната трансмутация гласи, че енергията е в постоянно движение и притежава способността да преминава от невидима форма във видима, както и да се трансформира от по-ниска вибрация в по-висока. Този закон ни казва, че нищо не е окончателно. Нито една емоция, нито един провал, нито една трудна ситуация не са застинали. Те са просто енергия, която чака да бъде насочена. Когато разберем, че сме алхимици, ние спираме да се борим с външния свят и започваме да работим с източника. Всеки е изпитвал гняв или силно безпокойство. Вместо да потискате тази енергия, можете да я трансмутирате. Гневът е огромно количество сурова енергия. Ако го насочите към тренировка, подреждане на дома или завършване на отлаган проект, вие извършвате алхимия. Превръщате ниската вибрация на разрушението във високата вибрация на действието. Всяка промяна започва на невидимо ниво. Според закона, ако поддържате определена мисъл достатъчно дълго, тя неизбежно ще се материализира. Ако съзнателно замествате мислите за недостиг с мисли за благодарност, вие променяте енергийната честота на полето около себе си, което започва да привлича нови възможности. В момента, в който усетите негативна мисъл, не се борете с нея. Вместо това, веднага фокусирайте вниманието си върху нейната полярност. Ако изпитвате страх от провал, визуализирайте детайлно успеха. Вибрацията на по-високата мисъл ще абсорбира и трансмутира по-ниската. Когато се чувствате психически зациклили, променете физическото си състояние. Бързото ходене или дори вземането на душ променя енергийния поток в тялото и помага за отпушване на трансмутацията. Думите са енергия в звукова форма. Използвайте утвърждения в сегашно време.